Здравейте, получихме дарение за доброволческия лагер, който ще предстои на следващата събота и неделя. За тези от вас, които ще идват, можете също така да си носите и вие ръкавици, но и не само това. Ето виждате, получихме шкурка, която е P5, P80, както и шкурка P100. Така че бъде полезна за дървените елементи, които са в парка, да могат лесно да се изшкурят. Също така, за тези, които ще участват в боядисването, носете си и четки, които съответно да са от полза. Не е само това, но получихме и един кашон. Сега ще го разопаковаме. Вижте, за нашите 130 доброволеца ще имат нужда от ръкавици, като ето, виждате колко комплекта ръкавици дарение от нашите доброволци. Ако искате да увеличим даренията за лагера, може да се включите с гориво А95 за косачките и за тримерите, може да вземете корда. Също така ще вземем сега в понеделник и вторник баки с масло, което е датско масло специално за дървени повърхности. И също така, който има тримери и са свободни и иска да ги донесе, нека да заповяда, има много за косене. Или искам да благодаря на прекрасните хора, които идват и ни даряват всички тези неща, за да може ние да поддържаме тук в Неофит Рилски и в исторически парк да е чисто, прилежно и подредено. Така че и да имаме достатъчно много нужна екипировка за лагера. Благодаря на прекрасните хора, които са добри хора, защото вярват в доброволчеството.